Уважаеми дами и господа, добре дошли на този светъл празник, тържество на любовта. Празник много специален, който ще остане завинаги в душите на двама влюбени – Найден и Жела. Скъпи младоженци, досега вие сте били две малки планети, движещи се в отделни орбити. Днес те се сливат в една – вашата планета на любовта. От днес вие поемате по един общ път, който ще следвате заедно. Слънцето ще ви огрява, а в правилната посока ще ви водят вярата, надеждата и любовта. Вярата ще топли душите ви, надеждата ще ви издига над всички препятствия и неволи, а любовта ще грее сърцата ви. Приветствам сърдечно вашето желание да се слеете в семейство, да продължите ръка за ръка по дългия, разностранен път на живота. Скъпи кумове, гости и близки, днес сме се събрали, за да станем свидетели и да отпразнуваме заедно създаването на едно ново семейство. Това на Найден и Жела. С много любов, доверие и уважение един към друг, те решиха да продължат живота си като съпруг и съпруга. Скъпи младоженци, след като се уверих в редовността на документите, които сте ни предоставили, съгласно Семейния кодекс на Република България, вие имате законно право да сключите граждански брак. Чест и радост е за мен да бъда част от вашия празник и в качеството си на длъжностно лице по гражданско състояние да ви попитам. Вие, Жела Асенова Тодорова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Найден Сашев Рашев? Да. Найден Сашев Рашев, приемате ли за своя законна съпруга Жела Асенова Тодорова? Да, с удоволствие. Скъпи кумове, убедени ли сте, че младото семейство се познава достатъчно добре и по своя собствена воля сключват този граждански съюз? Напълно. А сега ще помоля за вашите подписи, с които да потвърдите своето устно съгласие. Първо булката се повядайте. Булката. Тук на две се повядайте.
уважаеми младоженци, скъпи кумове, гости! С правомощията, дадени ми от кмета на град Стара Загора, обявявам гражданския брак между Найден и Жела за законно сключен. Запечатайте с целувка този така нежен и светъл миг. Казват, че любовта е изпитание за сърцето, а бракът – изпитание за любовта. Дръжте се винаги един за друг, защото живота е по-лесен, когато се върви от двама. По-пълно е щастието, когато има дом, пълен с топли човешки сърца, с нежни думи и дела. Пръстенът е символ на съюза, който се сключва между вас. Образ е на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви огрява. Може да размените своите брачни пръстени. Мили младоженци, носете тези пръстени достойно и нека всеки ден да ви напомнят за вашата съпружеска вярност. Вярвам, че ще изградите добро и стабилно семейство и с много любов и търпение ще отгледате и възпитате своите деца. Да вдигнем първа на здравица с крящо вино, с пожелание да съхраните любовта си и да вървите заедно по пътя си с много любов и уважение. За всички изгреви и залези, които ще посрещате заедно, за вашата обич, за вашето здраве. На здраве! Чашата помежду си опийте на здраве. Мило ново семейство! Бъдете добри и искрени приятели с вашите кумове. Вслушвайте се в съветите им, уважавайте ги. А вие, скъпи кумове, голяма чест и морална отговорност поемате от днес нататък към новото семейство. Бъдете винаги до тях, подкрепяйте ги, отбелязвайте с тях всяко важно събитие в живота им. Жената винаги е била пазителка на семейното огнище. От нея зависи какъв ще бъде пламъкът му, дали ще има топлина и уют в дома. Жената носи живот, тя дава живот. Затова на вас, госпожо Рашева, давам първият официален семейен документ с пожелание за дълъг и щастлив семейен живот. Честито! Честито семейство Рашева, честито и на вас, кумове. Желая на добър път в живота и весел празник на всички. Честит празник от мен. Може да се поздравите взаимно с вашите кумове и тъй като има време с останалите гости. Уважаеми гости, честит празник за това да ви Няма съгласие.
Този празничен ден от Бог подарен. Този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен. Този празничен ден ти бъди благословен. Благодарим на Господа отново. Благодарим на Господа, че днес можем да участваме в това съвършено дело, което Той днес прави. Защото всичко е от Господа, за Господа и за Неговата слава. Словото Божие ни казва: ядете ли, пиете ли, каквото и да правите, го правите за Божията слава. И това, което се случва днес, то се случва за Божията слава. То не се случва за слава на някой си даден човек, но то се случва за Божията слава. Днес двама души, виждайки двама души, вече виждаме един. Защото Божието Слово казва, че в момента, в който вие подпишете, вие ставате една плът пред Господа. Така че вече няма Найден, няма Желка, но вече има едно семейство Рашен. Една плът, едно цяло, едно семейство. Семейство, което е благословено от Господа. Когато Господ ви срещна, когато Бог ви отдели един за друг, когато вие се видяхте за първи път, когато започнахте всичко това, което днес имате, може би хората много говореха против това, против този брак, против вашата връзка, много говореха, хвърляха клевети върху вас, говориха какви ли не думи, че този брак няма да успее, че тази връзка няма да успее. Но днес виждаме, че вие сте родени един за друг. Днес виждаме, че вие сте отделени един за друг. Днес виждаме как Господ наистина ви отдели от отровата на вашите родители, за да може вие да сте едно, да възпитавате вашите деца, да бъдете родители на вашите деца, да бъдете хора, които благоуспяват заради Бог. Защото Господ ни казва, че Той ще ни благослови, че Той винаги всяка ще ни дава всичко това, от което имаме нужда. И днес ние сме събрани. Събрани сме заедно с вас, във вашата радост. Понеже Словото казва: ако брат ти тъжи, тъгувай с него. Ако брат ти се радва, ти се радвай с него. Понеже днес е ден на радост, ние всички заедно с всички тези красиви гости, заедно с вас, ние сме тук да споделим радостта си. Понеже пастор Алекси и дякон Владимир ги няма, те са в Холандия, трябва някой да води служението там. На мен се падна честа днес аз да ви благословя. Искам да ви кажа, че сърцето ми се радва. Сърцето ми се радва. Може би много хора няма да разберат това, което правите, но искам да ви кажа, че в момента сърцето на Господ е изпълнено. Изпълнено е с радост. Сърцето на Господ се радва в този момент. Радва се, защото Найден и Желка вече не са две отделни части, а са едно тяло. Радва се за това, че Найден и Желка вече казаха не на всичко това и вече са една плът. Вече са едно цяло в Господа, вече са едно пълноценно семейство, което Бог от преди създаването на света е отделил за себе си, за да носи славата. Аз искам да отправя едно кратко слово към вас. Понеже съпругата е глава на семейство, искам да се обърна към Найден на първо място. Притча 18:22 казва: който е намерил съпруга, намерил е добро и е получил благоволение от Господа. Много хора намират съпруги, но много хора се разделят с съпругите си. Но аз искам да ти кажа, Найден, ще си намерил съпруга. Съпруга, която е точно за теб. Съпруга, която е отделена от Господа за теб. И намирайки съпруга, Божието Слово казва,
намерил е добро. Ти не само си намерил добър работник, но си намерил най-добрата съпруга за себе си. Съпруга, която е покорна, съпруга, която да възпитава децата ти, съпруга, която винаги и всяка ще бъде верна. И виж какво казва Божието Слово. Получил е благоволение, ти също си получил благоволението на Господа. Понеже си намерил съпруга, си получил благоволението на Господа. А когато ние имаме благоволението на Господа, ние ще благостояваме във всичко, във всеки един аспект в живота си. И Божието Слово казва, който е намерил съпруга, намерил е добро. Затова най-ден ти си намерил добро и ти си получил благоволението от Господа. Ти не си получил благоволението от хората, а си получил благоволението от самият Господ, който ни е създал. Отново в същата книга Притчи, 14 глава, 1 стих, обръщам се към теб, госпожа Рашева вече. Обръщам се към теб. Много ти отива тази фамилия, между другото. Притчи 14:1 казва: всяка мъдра жена съгражда дома си. И аз виждам в теб една мъдра жена. Жена, която знае как да съгражда дома си, жена, която знае как да възпитава децата си, жена, която знае кой е Господ Исус Христос. Всяка мъдра жена съгражда дома си, а безумната го събаря със собствените си ръце. Аз виждам, че твоите ръце съграждат твоя дом. Аз виждам как твоите ръце съграждат бъдеще за децата ти. Виждам как вашите ръце заедно съграждат едно бъдеще, една надежда, един тласък, който дават на децата ви. И мен това ме радва. Ако ме радва, представете си колко е радостно сърцето на Господ. Господ в момента се радва. Радва се, че вие правите тази крачка. Нашата радост също е пълна. Пълна е радостта ни, че днес една съдба се ражда, една нова съдба. Съдба, която е предопределена за вас. Днес влизате в пълната мяра, която има Господ за вас. Можем да отидем и в Новият завет. Вижте какво казва според Евангелието Марк. В Марк какво се казва? Марк 9 глава 6 стих казва: обаче в началото, четейки Битие, когато беше създаден Адам, Бог във 2 глава вече му създаде и Ева. И в Новия завет виждаме потвърждение на това. 6 стих започва да последният начин. Обаче в началото на създанието Бог ги е направил мъж и жена. Той не ги е направил само мъж или само жена. Той ги е направил мъж и жена. Затова казва Словото в 7 стих: затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си. Най-ден Словото казва, че човек ще остави баща си и майка си и ще се привържи към жена си. И 8 стих продължава и казва: и двамата ще бъдат една плът. Вече няма моя, няма твоя, а Бог ви вижда като едно цяло. И двамата ще бъдат една плът. Така че не са вече двама, както казах. Не са вече двама, а една плът. И така, онова, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. И аз вярвам, че това, което Бог съчета, никой не може да разруши това, което Бог съчетава. Защото сам Исус каза, че ние всички сме в ръката на Отец. А Отец е най-силният. Никой не може да ни вземе от неговата ръка. И в този момент, в момента, в който вие подписахте пред законът, вие подписахте и пред небето. И в този момент вие станахте едно цяло. Вие станахте едно тяло. И аз изповядам с устата ми, вярвам със сърцето ми, че от този момент нищо няма да има сила да ви раздели. Но от този момент вие ще бъдете по-благословени, ще бъдете по-успяващи, вие ще чувате повече гласът на Господа, ще бъдете по-покорни, ще бъдете по-изпълнени с Божия дух и ще бъдете употребени за Божията слава. Нещо последно, с което искам да отправя към вас. Там се отнася за съпругът и съпругата. Можем да го намерим в Ефесяни. И в Ефесяни 5, 22 стих казва. Сега се обръщам към госпожа Рашева. Вижте, 22 стих казва на Ефесяни 5. Жени, подчиняйте се на своите мъже като длъжност към Господа. Тоест тук Словото на Господа ни казва, когато ние се подчиняваме на нашите, когато вие жените се подчинявате на вашите мъже, вие се подчинявате на Господа. Вие почитате Господа, вие го правите като пред Господа. Затова Словото казва: жени, подчиняйте се на своите мъже като длъжност към Господа. 23 стих продължава и казва: защото мъжът е глава на жената, както Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. 25 стих мога да го отправя към теб, господин Рашев. Мъже, обичайте жените си, казва.
Мъже, обичайте жените си. Не казва ние да наричаме жените с лоши думи, не казва ние да ги търмозиме, не казва ние да се възползваме от тях. Чувате ли Бога? Амен, това е изпълнение на Словото. Но казва, виж какво казва. Мъже, обичайте жените си. Както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети след като е очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни и мъжете да обичат жените си, като своите тела. Който обича жена си, себе си обича. Мило семейство, вие вече сте едно. И отново напомням, че в този момент Бог се радва много. Вижте, хората, ние много радваме. Често радваме родителите си и дай Боже по-често да ги радваме. Често радваме всички хора около нас. Но вие днес правите нещо повече. Вие радвате Отец, Сина и Святия Дух. Един Бог в три лица. Бог, който е сътворил всичко видимо и невидимо. Вие радвате сърцето му. В момента Бог е на крака и се радва и казва: моите деца днес те стават една плът. И аз казвам, ще съм тройното въже помежду тях. Въжето, което никога не се къса. Защото там, където са двама, там е и тройното въже, което е Амин. Когато единият пада, другия ще го постигне, а тройното въже казва, не се къса никога. Затова може ли всички да издигнем, да протегнем ръце към младоженците, заедно всички мили гости? Да протегнем ръце към гостите. Може би можеш да изповядаш две думи към младоженците, но твоите две думи са важни. Словото казва, че това, което благославяме, ще бъде за благословение. Затова днес имаш честта и привилегията да благословиш това семейство, да благословиш техните кумове. Затова може всички нека издигнем ръце. Боже Исус, Ти си тук на това място и ние Ти благодарим за това. Без Тебе нищо няма да е също. Боже, ние Ти благодарим за Найден и за Желка. Благодарим Ти, че в този момент, Господи, Ти правиш нещо ново за тях. Благодарим Ти, Господи, че Ти ги въвеждаш днес на по-дълбоки места в себе си. Благодарим Ти, че от този момент нататък Ти издиваш пълната мяра за тях, Господи. Не, Господи, частици, не, Господи, няколко процента, но Ти издиваш пълната мяра за тях. Господи, аз Те моля в този момент за Найден, Господи. Господи, аз го познавам, Ти също го познаваш, Тате. И той не може да скрие от Тебе нищо. Затова аз Те моля от този момент нататък Ти да му говориш все повече и повече, Господи. Нека да чува гласа Ти ясно, Господи. Нека да бъде винаги изпълнен с духа Ти, Господи. Нека винаги да бъде, Господи, любящ съпруг. Да бъде любящ баща, Господи. Баща, който да възпитава, Господи, децата си винаги и всяка правилно. Да бъде съпруг, който, Господи, радва съпругата си, който люби съпругата си, който винаги и всяка, Господи, почита съпругата си. Нека бъде такъв съпруг, Господи, да бъде за пример, Господи. И когато хората го виждат, да виждат Твоето лице в него, Господи. И да искат да живеят по начинът, по който той живее, Господи, с съпругата си. Така благославяме, Господи, и съпругата му. Боже, нека винаги и всяка да продължаваш да й говориш. Но от този момент нататък, повече, Господи, пълна мяра, Господи. Нека тя винаги да бъде покорна, Господи. Както до сега е била покорна. Все така да бъде покорна, Господи. Нека винаги и всяка те да живеят в единодушие, както казва Словото Ти. Да живеят в единомислие, Господи. Никога да нямат различни мнения, никога да нямат различен избор, но нека винаги и всяка сърцата им да бъдат изпълнени, Господи, с единомислие, с единодушие, Господи, с единно решение, Господи. Никога да не се различават решенията им, Господи, но да бъдат винаги единни във всичко, Господи. Нека винаги и всяка, Господи, тя да чува гласа Ти ясно, Господи, и да възпитава все така правилно, Господи, децата си, Господи. Нека винаги и всяка Ти, Господи, да осяваш лицето си върху нея, Господи. И там, където отива, Господи, там, където, Господи, Ти стигаш чрез нейните нозе и да спасяваш хора, Господи, чрез нея. Да спасяваш народи, Господи. Аз вярвам, че точно сега Ти правиш нещо ново в нейния живот. Вярвам, че освен, Господи, пълната мяра благословение, което имаш за нея, Ти правиш и нещо ново, Господи. Ти я даряваш с нови неща, Господи, за което Ти благодарим. Благодарим Ти, Господи, че Ти чрез нея ще водиш, Господи, хора, Господи. Благодарим Ти, че чрез това семейство
Ти ще носиш народи, Господи, пред себе си, ще разширяваш, Господи, пред тебе си. Така благославяме и техните кумове, Господи, ние Ти благодариме и за тях. И нека, Господи, винаги всяка и те също да бъдат единни, Господи. Нека винаги всяка, Господи, да чуват Твоят глас, да бъдат, Господи, да имат винаги правилни решения, правилни напътствия, Господи. Винаги всяка, Господи, да се допитват до Тебе, да не се допитват до никой друг, Господи, но да се допитват до Тебе, Господи, да чуват гласа Ти ясно, Господи, и да вземат решения спрямо Тебе, Господи, и да дават винаги всяка правилни съвети, Господи, на вулката и на младоженеца, Господи, които Ти днес си избрала и си отделил за себе си. Ние всички благодариме на Тебе, благодариме Ти за всеки един, който присъства тук на това място, Господи. Моля Те да благословиш всеки един, Господи, и нека всеки един, Господи, да получи това, от което, Господи, има нужда. Защото Ти си благословител, Ти си този, който гледаш в сърцата ни, Господи. Аз Те моля това решение, което взеха Найден и Желка, Господи. Моля Те, Господи, все повече и повече, Господи, сърца да изпълваш, Господи, в нашия етнос, Господи, да включват, Господи, в граждански брак, защото това е угодно за Тебе, Господи. Когато ние подписваме пред закона, не само пред закона подписваме, но ние подписваме и пред Тебе. Затова нека, Господи, това, което Те правят, Господи, хората да видят това дело, Тате, и да жадуват, Господи, да приемат, да направят и те тази крачка, Господи, която е важна пред Тебе. Защото подписвайки, Господи, ние всички това, когато подписваме, Тате, пред закона, ние подписваме и пред Тебе и Ти ни правиш едно цяло и една плът. Благодарим Ти за тях. Ние вярваме, че, Господи, от този момент нататък, те до днес бяха благословени, но от този момент нататък Ти ще извършиш повече, Господи. Амен. Благодарим Ти, че Твоята благост е пред тях, Господи, че те винаги всяко ще благоспят, че Ти благославяш плодът на ръцете им, Господи, и те ще благоспят във всяко едно начинание. Благодарим Ти, че те ще бъдат употребени съдове, които ще бъдат използвани за почтена употреба, съдове, които ще водят, Господи, благоуханата Ти миризма навсякъде, Господи. Където и да отиват, Господи, те ще благовестват за Твоето име, защото Ти казваш, Господи, колко са благословени краката на, Господи, на проповедниците. И аз вярвам, Господи, че Ти, Господи, в този момент ги въоръжаваш, Господи, със Своето Слово и Ти ще ги употребяваш, Господи, за Своето дело, за което Ти благодариме. Ние Те почитаме на това място, ние, Господи, към Тебе отправяме молитви и на Тебе отдаваме цялата почит и цялата слава, праведни и свят Исус. И всички заедно казваме в съгласие. Амин! Амен! Да, сега можете да Един танц.
ритъм всеки стил нека да звучи за тебе. Всеки рум ти издига тебе, според своя стил. Ти се замени на мен, колко си мени. Да, изкусно го хлебе, да, свирачи за свирете, да, и всеки свиритъм да звучи за нашия цар. Да, изкусно го хлебе, да, свирачи за свирете, да, и всеки стил и ритъм да звучи за нашия цар. Да звучи за нашия цар.